Госпожо Петкова, моят въпрос е доста ясен. От вашето изложение стана ясно, че приходната част на бюджета върви по план и вие очаквате изпълнение на приходната част. Единственият риск, който очертахте, е свързан с второ плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Когато аз спрях да бъда министър на финансите, всички ангажименти на правителството и изпълнителната власт по второ плащане бяха изпълнени. Това, което от Европейската комисия дадоха като индикация тогава, е, че остават 4 елемента, които поставят под риск под второ плащане и бавят оценката, и те са свързани с работата на Народното събрание. 4-те елемента са съответно приемане на правилата на работа на Номинационната комисия за избора на кандидати за Антикорупционната комисия, приемане на промени в Закона за защита на сигналоподателите, така че да отпадне преклузивния срок и сигнали преди 2021 година също да бъдат защитени. Решение на Народното събрание за одобрение на ревизираната пътна карта за климатична неутралност и приемане на второ четене на Закона за личния фалит, така че да защитим българските граждани от натиска на колекторските фирми, часаитата и най-накрая България да стане нормална държава, където гражданите могат да обявят личен фалит, ако са в тежко състояние. А продължават ли да бъдат тези 4 елемента спънката пред второ плащане? И ако да, какви са действията, които служебният кабинет ще предприеме, така че Народното събрание да приеме тези 4 законодателни акта и решения и съответно да отпуши парите по второ плащане? Благодаря. Да, второто плащане е подадено искането миналата година. За да бъдат изплатени изцяло сумите, заложената сума от 653 милиона евро по второто плащане, трябва от Народното събрание да бъдат приети актуализирана пътна карта за неутралност по отношение на климата, процедурни правила за избор на членове на Комисията за противодействие на корупцията, промени в Закона за защита на лицата, подаващи сигнали, за законопроект за несъстоятелност на физическите лица, законопроект за съдебната власт във връзка с промените в Конституцията, които на Република България, който да оправомощи Висшия съдебен съвет и Висшия прокурорски съвет да ревизират етичните кодекси съответно на българските съдии и на българските прокурори. По принцип, тъй като законопроектите бяха обсъждани в 49-то Народно събрание, но не бяха приети и те са архивирани. Всички тези законопроекти трябва да бъдат внесени отново в Народното събрание, за да бъдат разгледани. И както казах, всъщност след оценката на комисията дава 6-месечен срок, в който ако бъдат приети тези закони, няма да бъде направен дискаунт от плащането. Но ако не бъдат приети, съответно второто плащане се прави примерно отбив от стойността и която след това нямаме право да получим повече, дори и да приемеме на по-късен етап реформите.